За мен е най-важното посланието, което отправяме, а то е, че от много години аз, тъй като живея с този проблем, от много години забелязвам как медиите отразяват такива неща, свързани с хората с увреждания. И общо взето се набляга на факта, досега се е наблягало на факта, че това е тъжно. На негативната страна. Да, важно е всичко да се върши с и е логично, след като медиите така го представят и въобще цялото общество така представя човек с увреждане, той да е отблъскващ. И много важно, че има такива акции, които се демонстрира именно усмихнатата, позитивната страна на нещата. Всъщност посланието е, че ако на човека с увреждане се даде малко помощ, всичко може да бъде усмихнато, а не тъжно и намръщено. Всъщност това е най-важното послание, което трябва да се даде чрез такива мероприятия като настоящото. Като реално посланието е инструмент, с който ние бъркаме и се опитваме да пипаме в най-сложни парадигми, т.е. подхода на гласата на хората. На гласата е най-важно, защото там тръгва си. Обаче има една тайна. Добре, да се върнем на проекта, защото бебето може би ще се събуди. Така че този проект не случайно го кръстихме "Щастието е пълно само когато е споделено". Дръпна, не знам дали сте гледали филма. Някой гледал ли е филма? То, как се казваше филма? Into the Wild. Значи Аз съм гледал. Ако искате, ще се съберем и ще го изгледаме. Много яко е направено. Едно момче, което в един момент направи всички неща, за които може би повечето от нас са си мечтали. Наряза си кредитните карти, напусна си супер луксозния университет и кариера. Остави всичко, фана една раница и се потопи в дивото. И тръгна по канала горе. Няма да ви го разказвам, ако не сте го гледали. Просто края е много потресаващо. Той написа в своя дневник накрая. В смисъл, той стана наистина много див. Влезе в дивото, заряза всичко. Направи на 100% това, за което постоянно си мечтаем, бидейки в големия безумен град. И последното, което този човек написа в дневника си, беше "Щастието е пълно само когато е споделено".